Това е Live View-то на Capture One. Много удобно, когато снимате храна или продукти. В момента ще композираме готовата сцена на живо, т.е. няма да гледаме през визиора или през дисплея на фотоапарата, а ще гледаме директно на компютъра кадъра как да си го композираме, за да бъде най-привлекателен. Защото когато работите на по-голям дисплей, е много по-удобно да се виждате грешките и съответно да ги коригирате по-бързо. Тук се чудя коя чиния да сложа, тъмна, светла, защото, както видяхте от интрото, ще снимаме омлет. Мисля да заложа на черната чиния. Може би предния план ни е малко повече с тази кърпа. Ще я дръпна още. За удобство в Capture One може да си пуснете и Фибоначи. Хайде, ще работим по Фибоначи. Добре. Тоест нещата трябва да дойдат от тук. Завъртаме се по спиралата. Това ще е съда с нашите еченца, както казват обанско. За да ядеш омлет ти трябва вилица, евентуално и нож. Нож. Може би той ще се показва ето така. Осветлението е с един голям софтбок 60/90 и постоянно осветление, за да виждате какво се случва. И ще ползвам два рефлектора. Единият е такъв, който съм си го направил сам преди 15-ти на години. Поглеждаме на Live View-то къде ще влезе и няма да влезе. Тук сме ОК. Това е другия отражател, който ще ползваме. Най-обикновено огледало от IKEA, не помня колко пари струваше. Тук идва другото предимство на Live View-то на Capture One, което го има вече и в последната версия на Lightroom. Когато гледате в Live View-то, ще видите къде ви се връща светлината в сцената коректно, защото ако гледате отстрани, ще стане така наречената грешка от паралакс. И аз искам да си върна светлина върху паницата с еченцата и част от тук, където е вилицата, ще бъде и омлета. Така, мисля, че сме готови. Друго удобство на Capture One е, че имате гридове, т.е. гайдове, с които може да си отбелязвате разни неща по сцената. Примерно, ако местите чинията, аз тук ще си запазя по този начин с тези два гайда, къде ми е била чинията отдолу и отстрани. Така че ако сменя чинията или нещо друго, да ми дойде на същото място. Така. Тук съм добавил два корекционни слоя. Единият е с градиент и леко намалена експозиция. Минус точка 75. Натискайки буквата M, може да видите зоната, върху която действа този корекционен слой. За да концентрирам интереса в предния план, съм направил още един слой. Може да видите докъде се простира той. Тук съм дал един стоп нагоре експозиция. Дори може и повече, стоп и половина. Мисля, че сме готови с драфта или черновата на нашата снимка. Фокуса обаче не трябва да ни е тука. Това ще го видим като дойде омлета. Гайдовете ще ни помогнат да позиционираме чинията като в черновата. Пускам се Live View-то, защото ползвам трети отражател, който държа на ръка.
И по този начин, гледайки през Live View, го ориентирам много по-правилно и коректно, за да сработи там, където искам. Без третия отражател, с третия отражател. Много по-добре, но този копър ми идва малко в повече. Live View. Това е нашият финален кадър. От този корекционен слой, който направих, както виждате, като го включа, се засветява само част от омлета отпред. Затова ще си взема четката, за да си дорисувам маската назад. Трябва да я растеризирам. Искаме малко по-мека. Така. Все пак акцента ни е на омлета. За да сме по-прецизни, натискаме буквата M, за да виждаме къде ни е маската. Така. Натискаме за Erase Tool. Т.е. трябва да изтрием част от маската. Тука. Десен клик. Искам да направя по-мека гумичката за изтриване, за да стане по-плавен прехода между омлета и останалата част. Пак десен клик, увеличавам размера и трия полека. Изключвам маската съвсем. Изключвам слоя. За още по-лесно мога да натисна F8 и Capture One създава виртуално копие. На едното ще изключа корекционния слой, натискам Ctrl, селектирам втория файл, натискам Ctrl B, Ctrl T, за да махна браузъра и туловете отстрани, т.е. инструментите, и така вече мога да видя по-добре какво съм направил след бързия ретуш. Натискам Ctrl B, Ctrl T, за да върна браузъра. Справили сме се добре. Това копие го хвърляме в кошчето. На това му казваме един десен клик. Color Tag, Green и 5 звездички. Все пак искам малко да засиля отзад, да стане по-светло, затова ще добавя още един корекционен слой, където ще засиля леко експозицията. Мисля, че сме окей. Този копър обаче ми идва малко не на място там. И ще пробвам да завъртя чинията. Не, няма да стане. Омлета вече е тотална щета, става само за ядене. Това беше. Благодаря ви.